Телевизия Европа, предаването е Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Украйна има нов президент и това е актьорът-комик Володимир Зеленски. На пръв поглед е една много голяма изненада, защото Зеленски е човек без какъвто и да било политически опит. А през дните, докато течеше кампанията, си задавах въпроса какво трябва да накара един актьор, при това комедиен, да влезе в такова супер отговорно политическо състезание, особено когато страна като Украйна се намира в една от най-тежките вътрешни, но и международни кризи, поради това, че е под непрекъснат натиск от страна на Кремъл и е обект на руска агресия, да не напомняме дори за анексията на Крим. В такава сложна ситуация отговорността трябва да се поема от хора, които меко казано разбират от политика, което ме отпрати към следното разсъждение. За да поеме такава отговорност Володимир Зеленски, някой го е мотивирал, някой, който е дал гаранции не само за неговия успех, но и за това, че ще му помага. Какво всъщност се случва в Украйна? Сега ще разговаряме по телефона с един от най-известните украински социолози, Олексей Антипович, който е социолог от рейтинг група в Киев. Това е социологическа агенция, съизмерима Self Research в България, например. Добре утро! Добре утро! Скажите, пожалуйста, какую перемену хотели бы осуществить и видеть своими глазами украинцы, так что проголосовали такой пропорцией 73 к 25 в пользу Зеленского? Скажите мне, какова промяна бих искали да видят украинците, така че прогласуваха 73% за Зеленски срещу 25% за Порошенко? Вы знаете, на самом деле Украина украинцы очень хотели изменений. Более 80% населения хотело изменить существующую власть. А в чем это изменение? Ну, особо украинцы не готовы ответить на этот вопрос. Они просто хотели поменять власть Порошенко. Знаете ли, всъщност украинците много искаха да се случи промяна. Повече от 80% от украинците искаха промяна. Каква точно промяна обаче много трудно могат да ви кажат. Просто украинците искаха да сменят Порошенко. Но как сказати, съществуват точен сложния въпроси. Например, как вести политику по отношению Кремля? Възможно ли да вести дело до деокупации Крима? Как остановить войну в Донбасе? Съществуват много сложни проблеми. Например, как да се води политиката към Русия и Кремъл? Възможно ли е да се стигне до деокупация на Крим? Как да се спре войната в Донбас? Украинци на ети въпроси имеют ли свои ответи? Имат ли украинците отговори на тези въпроси? Вы знаете, украинец, во-первых, возложил надежды на то, что новый президент сможет решить эти вопросы. А поскольку при всем президентстве Петра Порошенко эти проблемы, ну не проблема, а война на Донбассе не была разрешена. Поэтому надежды были возложены на нового президента. Украинците просто возложиха надежды на новия президент, че ще бъде в състояние да разреши тези въпроси. При Порошенко нито един от тези въпроси, особено войната в Донбас, не намери решение. Ето защо украинците избраха Зеленски. Но Зеленски является человеком, у которого нет никакого политического опыта. А логически рассуждая, каким образом он может добиться результатов?
Зеленски е човек, който няма никакъв политически опит, ако разсъждаваме логично, по какъв начин може да постигне резултати? Выбор Владимира Зеленского как президента Украины во многом обосновывается эмоциональным выбором, эмоцией, а не рациональным рассуждением о том, как и что он может сделать в стране. Изборът на Владимир Зеленски за президент до голяма степен се обосновава с емоционален избор. Емоционален, а не рационален и логически, който да дава отговор на въпроса какво може той да направи за страната си. Знаете, у меня възникае тогда подозрение, в мен възниква подозрение. Сила, которая хотела бы дестабилизировать еще больше Украину, подтолкнула Зеленского балотироваться. Сила, която иска още повече да дестабилизира Украина, е подтикнала Зеленски да се кандидатира. Потому что в такой ситуации эмоциональный выбор хуже, чем поражение. В такава ситуация эмоциональный избор е по-лош от поражение. Я не совсем согласен, что то ли внешние силы, как Россия, то ли внутренние силы сильно влияли на факт выдвижения или не выдвижения Владимира Зеленского на президентские выборы. Я думаю, что запрос на изменения в обществе, который был и есть, он и сподвиг Зеленского баллотироваться, ну и впоследствии выиграть эти выборы. Аз не съм съвсем сигурен, че външни сили като Русия или някакви вътрешни сили са повлияли на Зеленски да се кандидатира. Самото желание за промяна е в основата на кандидатирането и успеха на Зеленски. Не знаю, поскольку вы, кроме социолог, являетесь и психологом, но психологически глядя на ситуацию, как вы думаете, комик, актер в состоянии ли понести такую ответственность, когда он входит в ситуацию и у него нет никакого политического опыта? На чего он ссылается? Не знам дали, освен че сте социолог, сте и психолог, но ако гледаме на ситуацията психологически, как според вас един комедиен актьор поема на себе си отговорност в такава ситуация, без да разчита? На какво разчита той? Ну, во-первых, Владимир Зеленский надеется на свою команду, а в его команде достаточно много образованных и людей с управленческим опытом. Но на самом деле украинец, когда мы делали свои исследования в преддверии выборов, украинец готов принять, он хочет прихода новых лиц в украинскую политику, даже без опыта в то ли политике, то ли в государственном управлении, то ли в менеджменте как таково. Всъщност Владимир Зеленский разчита на хората в своя екип. В неговия екип има много подготвени хора, които много дълбоко разбират от политика. Украинците са готови за промяна. Те наистина искат нови лица и нова политика във всички обществени и политически сфери. Политика, икономика, международни отношения. Скажите наконец, Украина готова ли при Зеленского оружием защищат свой суверенитет и бороться за деокупации Крима? Кажете, при президент Зеленски, украинците ще бъдат ли готови да се борят с оръжие за своя суверенитет и за деокупация на Крим? Если такой же процент, который проголосовал за Владимира Зеленского, а именно 73% украинцев считают Россию агрессором касательно Украины, то, конечно, обычные граждане готовы отстаивать свою независимость до последнего. И Владимир Зеленский этот курс и эти настроения может только возглавить, но ни в коем случае не поменять. Ако този процент, който подкрепи Зеленския, това са 73% от украинците,
смятат Русия за агресор, това означава, че те ще са готови да защитават своя суверенитет, а Владимир Зеленски ще може само да оглави този процес, но в никакъв случай няма да може да го промени. Спасибо за разговор. Спасибо вам. Това беше моето интервю с Олексий Антипович, украински социолог. Наистина много интересно. Отиваме сега към разговора в студиото. Мой гост е кандидата за евродепутат Кольо Парамов. Той е кандидат в листата на Воля. Добре дошли. Здравейте. След това интервю, между другото, което направих, нека да започнем с един въпрос. Каква позиция ще защитавате по отношение на Русия? За партия Воля Русия явява ли се агресор по отношение на Украина? А това е и част от темите за евроизборите. Агресор ли е Русия? Ние, господин Коритаров, трябва много сериозно да се замислим по варианта за политическата класификация на тези понятия и нашата изгода. Аз винаги, когато говоря за Русия, винаги гледам на схемата за изгодата за България. Добре, тогава, понеже трябва да говорим опростено за нашите зрители, агресор ли е Русия към Украина или Русия е освободител? Значи, зависимост от условието на Украина, на голямата политика и оценката в исторически план, този терминологичен базис агресор ли е Русия към Украина, според мен не е точен, не заради друго, а най-малкото заради това, че ангажимента, който поеха руснаците към Крим да възстановят рамките на стара Русия в системата на своята държава, е коренно различно възприемане днес от Европа и като оценка, и като класификация на, на тази терминология. Нарушава ли Русия международното право с окупацията на ако Крим? Ако приемем последните ангажименти, които Русия е приела към Организацията на Обединените нации и всичко това, което може да се приеме за нарушение, това е несъмнено така. Несъмнено как? Несъмнено, че е нарушила. Как го е нарушила? С какво? Какво го е нарушила? Но референдума на Крим, искането на Крим, желанието на народа на Крим, стандарта на живот в Крим, всичко това, което е свързано пряко с Русия, е един много коренно различен подход като оценка и като желание на този народ да се привлече в зоната на Русия. Виждали ли сте как австрийците приемат Хитлер, как го посрещат? Как е минал референдума за Аншлуса и тогава е имало референдум? Точно така. Виждал съм. Ма се нарича Аншлус, нали? Да. Виждал съм. Не е ли същото? Не е ли буквално същото? Не мога да го приема аз самия като същото, защото е друг век. Защото е друго време, защото е друг модел на поведение, модел на държавата и друг интерес на съответният народ. Тоест, Воля... Нашият народ, заради превключването ни към общия хор за доказване на негатива на всичко това, свързано с приемането на Крим в границите на Русия, допусна едни огромни загуби като стандарт на живот, като доходи и като всичко останало. Има международно право, има солидарност, има морал. Има, съгласен съм. А вашата партия признава ли Крим за част от Русия? Нямаме уточнение в партията в момента каква е оценката, нашата оценка на листата на Воля българските родолюбци по отношение на тези факти и този анализ факти? На фактите по отношение на завземането на, как нямате на оценка? Крим. Нямаме публична оценка, до сега не сме изразявали. Еми ето, изразете публична оценка. И в момента аз изразявам този
този вариант. Кой вариант? Вариантът е следният. Питам ви конкретно, окупация ли е това? Всичко това, което беше свързано с привличането на Крим в границите на днешна Русия, възстановяването на Крим в границите на днешна Русия, според мен, пожеланието на народа на Крим е едно действие, което отговаря на тяхните взаимоотношения. Чувал ли сте за меморандума от Будапеща от 1994 година и подписа на Русия като гарант за териториалната цялост на Украина, включваща и автономна област? Още в Хелзинските споразумения от 1975 година, ако се върнем по-назад, и меморандума от 1994, тези въпроси са засегнати и са признати. Но като част от Украина. Така, точно така. Но когато един народ пожелае това да се случи и дава 95% на референдум като условие, може да се допусне и обратната схема. А защо като може да се допусне, светът нарича това агресия и окупация? Значи, дали е Запада агресия... Запада ли се е объркал? Така е. Дали е агресия, дали е окупация, дали е ангажимент на руската държава да възстанови едно старо правило като териториална цялост и всичко останало свързано с това, е тяхен въпрос. Нашият български проблем е оценката да не мине през изгодата, а не през изгодата. През изгодата. Нашата изгода в момента е, ние не сме в изгодата, ние сме губещи от цялата тази оценка. Нека да ви питам, моралният кредит на личности като Адолф Хитлер, Сталин и Мусолини днес какъв е? Те компрометирани ли са морално и политически? Отиваме в друга посока. Не, питам ви. Никой не може да влезе в заблуждението за оценката на тези хора така по отношение на азът им, на причиненото, условие и всичко останало. Отречени ли са от историята ясно, тези хора? Много ясно са отречени. Много ясно, да. Нали? Да. Щом са отречени от историята, по пътя на вашата логика за възстановяване на историческа справедливост от Русия по отношение на Крим, логично ли е да очакваме Румъния да поиска възстановяване на историческа справедливост и завръщане на Южна Добруджа към Румъния, тъй като Южна Добруджа и Краевската спогодба са подписани по времето на Адолф Хитлер, Мюсолини и Сталин? Южна Добруджа никога не е била румънска. Чакайте, била е... Как да не е била, когато... Никога не е била във времето на тези големи 1300 години. Ама вие се шегуват. След Първата световна война... Много добре знам. Много добре знам след Първата световна война какво направиха французите с сръбската граница, с Кавала, с южна част. Вашата позиция, че Русия възстановява историческа справедливост, е преносима към възможна позиция и желание на Румъния да й бъде възстановена Южна Добруджа, тъй като Краевската спогодба е с гаранти Сталин, Хитлер и Мусолини. Има един възлов факт, който вие го разминавате и не го уточнявате. Говориме за искане на народа за проведен референдум, за гласуване на 95% тогава... и за привличането на този народ към желанието му. Защо Австрия до ден днешен не е част от Германия, след като са гласували на референдум за Аншлуса? Може би са преценили така и са решили така въпрос. Добре, новини.